Веднъж един бизнесмен затънал душията в дългове и той не можел да намери изход от цялата ситуация, в която се бил забъркал. Нямал възможност да плаща нито на кредиторите си, нито на доставчиците си. Затова решил да се разсее малко от тревогите си и отишъл в парка. Това обаче не помогнало особено и лошите мисли не го изоставили. Той седнал на една пейка, хванал главата си в ръце и се опитвал да измисли как да спаси бизнесът си от банкрут. Внезапно един старец се доближил до него. «Виждам, че нещо ви тревожи», казал той. «Ще споделите ли мислите си с мен?» Бизнесменът му разказал за проблемите си, за липсата на пари и че банката отказвала да му отпусне още един кредит, с който да спаси бизнеса си. Възрастният човек го изслушал без да го прекъсва и после казал: «Мисля, че мога да ви помогна». Той попитал бизнесменът за неговото име, извадил от сакото си един чек, написал му го и му го подал в ръка. Мъжът, разбира се, се изненадал. «Вземи тези пари! Ще се срещнем отново тук, точно след една година, за да ми ги върнеш». Мъжът нямал време да каже нищо, защото старецът се изгубил като дим в тълпата. Бизнесменът погледнал чека, отворил го и видял, че е написана сумата от 500 000 долара, а името е Джон Рокфелер. Джон Рокфелер, един от най-богатите хора в света. «Мога да реша всичките си проблеми», помислил си той. «Край, успях. Всичките ми мъки вече приключиха». Но вместо това той решил да остави чека в сейф. Самата мисъл за съществуването му му давала силата, от която се нуждаел, за да измисли начин да спаси бизнеса си. Не искал да прави всичко наготово. С нови сили той е сключил няколко добри сделки и успял да отложи крайният срок за погасяване на дълговете си. Успял да направи големи продажби, само за няколко месеца той изплатил задълженията си и отново започнал да печели пари. Минала една година, точно както му казал старецът, и той се върнал на същото място, на същата пейка, за да върне чека. В уреченото време възрастният човек се появил. Бизнесменът бил готов да му върне чека и да му разкаже за успеха си, но изненадващо една сестра се появила и изграбчила стареца за ръката. «Най-накрая те намерих», възникнала тя. «Надявам се, че не ви е притеснил. Често бяга от вкъщи и разправя на хората, че е Рокфелер». Бизнесменът бил в истински шок. През цялата изминала година той купувал, продавал, залагал, рискувал и знаел, че всеки един момент, когато наистина му се наложи, може да използва тези 500 000 долара, които сложил в сейф. Се оказало, че тях изобщо никога не ги е имал. И внезапно той осъзнал, че не парите, измислени или реални, са нещото, което е променило живота му в изминалата година. Това била неговата вяра в себе си, че може да постигне всичко, което си пожелае. Това е урока. Да, понякога ни трябва лекичко побутване, но както в случая никога не е имало тези половин милион долара и той, човека, успява да се стъпи на краката и така са много примери истински в нашия свят. Така и всеки един от нас може да го направи и не само с бизнеса си, а с семейството си, с връзката си, ако смята, че е изгубена, и с всичко, хора. Единственото нещо, което променя нещата, е нашата вяра в добрата им страна и в това те да се получат. Всяка една мисъл в това те да не се получат, еми познайте до какъв резултат води. Не съм най-умният, че аз да ви го казвам. Често, когато загубим вярата в себе си, губим вярата и на всички останали в нас. Често, когато загубим вярата във всички останали, губим и вярата в себе си. Затова, точно защото понеже двете неща са свързани и е хубаво винаги да си напомняме, дали ще чрез такива истории, чрез една красива картина или цитат от две изречения, че единственият, който може истински да ни накара да повярваме в себе си, сме самите ние. И ние вече знаем как да го правим. И сме го правили толкова много време в тези трудни ситуации, в които сякаш времето спира и тогава сме сами
със себе си и някак си от някъде ли, не щеш ли, изкача една още по-голяма сила и ни помага да преодолеем този момент. Всички ние вече сме го правили. Идеята е да се научим да го правим осъзнато и да викаме, ако щеш, тези сили, точно тогава, когато ние си пожелаем. Защото ние решаваме кое кога да се случи. Когато става въпрос за нас. Каквото и да правите, дори ситуацията ви да е същата като този човек, който се е опитал да отвори нов бизнес и в началото не му се е получило и попада в капана на кредитите, не се оставяйте това колело да ви завърти, а по-скоро помислете кое е нещото, което все още не правите към това нещо. И най-важният въпрос, вчера си говорихме с един приятел, е защо го правиш за Бога? Ама дълбоко, защо го правиш? Окей, за 2 години искаш да изкараш много пари. Искаш да станеш много богат. Искаш да си развиеш бизнеса, ама защо го правиш? Това ли е причината? После защо се изненадваш, че не се получава, ако единствената причина е само за да станеш богат? Причината за мен е да имаш посок. Да имаш мисия, да имаш послание и да даваш стойност. За да може един човек поне да го разбере и да го предаде на следващия. И то да остави белег в неговото съзнание, пък ако е възможно, и да му промени живота. Когато посоката ни е в името на другите, всички други неща идват като песен. И те изобщо не ни правят впечатление, защото те не са основата на нашата мисия. Вярвайте в себе си, защото няма кой да повярва във вас, ако вие самите не искате да го направите. Поклон и благодаря. Хубав ден, хубава вечер. Абонирайте се за канала. Много се радвам, че харесвате Мъдрости от вековете. Изключително много ми харесва формата на тази серия. Много по-различна е и носи един по-специфичен дух. До следващото видео.